Аз играя Ани. Тя е младо момиче, което отива на море с гаджето си, обаче там си намира друго гадже. Много ми е симпатична, много е фриволна, приятна, поне аз така възприемам, но така да е. И така, и къдрава. Защо в България от толкова време не се правят комедии? Всичко се свежда в новото българско кино до големи проблеми, тежки драми и не се правят такива хубави комедии, като старите български комедии. Много се надявам, поне аз мисля, че подхода, сценария, режисурата, актьорите, които сме се събрали, всички имаме този вкус към това старо българско кино, като комедии. И много се надявам Летовници да бъде такъв филм. Припеца нема втори дъва. Затова ли дойдохме на море? Заради поредната ти малоумна бизнес идея. То не бяха черви за стръв. Още ме гнус да отворя хладилника. Ферма за охлюви. Ама и те избягаха, като те видяха колко си смотан. За охлювите не си права. Ако не бяха драсали французите, щяха да дадат луди пари за тях. Ама не дадох. Само аз изкъсах нервите. Сега какво е?